ансамбъл Чинари. Винаги ми е приятно, като идвате при нас. Добре дошли и честит празник. Асен Павлов, добре, че ми ги доведе. Страхотни са. Винаги. На Никоден не за първи път сме тук Знам, при че теб, е така, но сега пък има и един много хубав повод да поканим зрителите на един на 20 спектакъл. декември, зала 1 на Точно НДК, така. ние българите, е спектакъл, който обиколи цял Китай. Как в Китай? В Китай? Аз успях с теб да си обмена две-три думи преди да влезете. В Китай не е стъпвал български ансамбъл. Български ансамбъл е стъпвал, но с такъв мащаб, както ние го направихме, импресарско турне, и смея да кажа, че сме първите. Театри, в Политеатър, да, най-големите театри, с спектакълът ние българите. Но сега в зала 1 на НДК сме с Оркестъра за народна музика на Българското национално радио, с диригент Димитър Христов, група Етнотикс, трио българина, Чинари Дръмс, формати, които са гостували тук при теб. И ние благодариме на Нова за подкрепата, защото да заповядат всички софиянци и гости на столицата на 20 декември. Сигурна съм, че ще бъде прекрасно и като казваш, ние българите ще свият ли танци от всички фолклорни области, защото ние българите малко... Концепцията е точно това, да представим всички етнографски области. Разбира се, има такива като Родопската, които чисто музикално, певчески ще бъдат представени, но всички останали... Разбира се, силата на ансамбъл Чинари е фолклора, независимо, че представяме много стилизирани спектакли. Това, което видяхме, страхотни са. Кажи ми малко само с какво са облечени сега. Какво да кажа? Това са от Софийското поле костюми, от Шопска етнографска област, САИ, Сатрета. Разбира се, това са реплики на автентичните костюми, но понеже отиваме към едно момче и всеки път му казваме честит имен ден на Ники, това е нашия репетитор. Честит имен ден. Ето го Ники. Това ли е Ники? Честит имен ден, Ники. Да е жив и здрав. Ами това е, костюмите са автентични, по автентични образци. Аз съм щастлив, че с Оркестър за народна музика за втори път ще го представим този спектакъл в зала 1 на НДК и се надяваме до година да направим едно хубаво турне. Кой друг? Някой ще се качи ли друг с вас на сцената нещо? Не, гости. Не, само Оркестър за народна музика и ансамбъл Чинари самодостатъчни. Наистина с всички формати, които имаме. Има нова продукция, която подготвяме за до година, но искаме да направим едно турне в цяла България с ние българите и не само това. Очакваме и нови покани от чужбина и преговаряме в момента. Следващата година турне, така ли? Да. По същия начин да представим България не само в... Къде обикаляхте в Китай? Ами 21 града обикаляхме. Това са най-големите градове. Разбира се, в Шанхай беше най-впечатляващо за нас. И като обстановка, театъра също бих казал, публиката. Много сме различни, много сме далече. Не са импулсивни, не са толкова емоционални, както публиката в Европа. След като свърши цялостното представяне, произведение или танц, музикална пиеса, чак тогава има аплодисменти. В края на всеки спектакъл беше много интересно, част от екипа ни раздаваше цветя на публиката, а не те на нас, което пък за нас беше феноменално преживяване, да фърляш цветя и всички да се струпат на авансцена. Нямат навика да се снимат, примерно да изчакват. Много малко българи срещнахме, почти няма българи. Така ли? Да, почти няма българи. В Шанхай мисля, че нашия консул дойде да ни поздрави. В още един град имаше така 4-5 човека, които имат някакъв бизнес и са от години там. Прекрасен ден ви желая. Великолепен спектакъл на 20-12 в зала 1 на НДК. Идете и вижте ансамбъл Чинари, страхотни сте. Благодаря и на вас. Ето натам, колеги, нали видяхте, занемяхте. Удивителни. Боже, много хубави. Нашите танци наистина впечатлят. Където и да отидат по света, става нещо страшно, някакъв фурор. Аз няма да забравя никога в началото